Нищо не се къса това. Я опитай сега пак да го прекараш. Виж, трябва да вземи завоя. Ето, виж как ще направиш. Я ме погледни. Я ме погледни, кай че. Ето така, дърпаш. Само че към мен. Точно така, дърпаш. Точно. Ще мине. По-малко мине. Даде. Може ли? Давай сега да прекараме машинката. Не, барай там с ръцете, с въжето дърпай. За въженцето отдолу. Айде. Бутай още малко да я Още малко напред с машинката. Лекичко я разклати наляво, надясно. Да. Няма въздуха, стъпваш на това. Айде. Айде. Можеш спокойно. Давай. Айде. Айде, така се обръщаш настрани и почваш едното кръче, другото, едното кръче и местиш ръцете. Трябва да си, така, точно така.